да видим кой спечели тази вечер. Цецо Андреев! Браво! Чувствам се като наградите на Пайнер. Еми, изпей нещо, ако искаш. Казваш ми, че лете моето сърце. Така, първо благодаря на Мария Бонева, уникална жена, на Gold Fashion, на всички гласували. Много ми е тъпо, че Никола го няма в... Защото и той заслужава също. Микеле, много си малък, ама до година сигурно си ти. Както казва Пресава, до година ще я вземем. И забавлявайте се. После ще ви пеяма. Моден гримьор на годината. Добър вечер и поздравления. Цец Андреев е до мен. Здравей! Ти се разпя на сцената, така че мисля, че въпрос е излишен. Как е настроението ти тази вечер? Настроението ми е жестоко, невероятно, страхотно. Се карах на сервиторката, че ми бави вече водката един час. Викам, искам да имам блясък в очите, като излезна. А кой излезна? Така, аз винаги съм построен и няма какво да се лъжеме. Втора поредна година печелиш. Кажи ми, какво те прави това, което си? Ами, може би това, че съм много харизматичен, естествен. Хората много ме харесват, не само като гримьор, ами като човек. Много е важно, когато някой отиде на грим, да се чувства приятно, а не да му е некомфортно, докато го гримират. И може би малко ме отличава първичността. Благодаря ти много, още веднъж поздравления. Благодаря.